галерия за модерна изкуство. За тези от вас, с които все още не се познаваме, позволете да ви представя, казвам се Силвия Йонкос, директор на галерията. Днес имам удоволствието да открия следващата фотографска изложба в нашия календар «Джаз в галерията» с нейните автори, професионалните фоторепортери на романи Евгений Димитров, Стефан Марков и Миро Златов. С мен са двама от авторите Евгений и Стефан. Сигурна съм, че повечето от вас го познават добре, като казва да са професионалисти. Всъщност, заедно с Евгений планираме този проект от една година и ето, че той вече е факт. В фотоизложбата «Джаз в галерията» тримата са автори споделят своята страст към музиката, повеждайки на една своеобразна разходка в историята на най-жизнения музикален стил. В арт-композициите ще познаете звезди на световната джаз сцена, като Бети Картер, Ед Харис, Ал Широк, Маркъс Милър, Джордж Бенсън и дори извън легендата Джеймс Браун. Всички те гостували в нас в I was judging around, I was booking around, yeah. One night I was laying down, I heard Mama and Papa talking. Papa tell Mama, let that boy boogie. Anyway, gotta come out. I'm bad so good. I'm boogie just the same. I was working in town. I was walking down Hastings Street. Everybody was talking about in the swing club. I thought I'd drop in there tonight. I got there, and the young people, they really had a ball. Yeah, yeah.